Правите, аз си мислите друга простия. Прави ми се бързо кафе. Опа, много. Сега бъркам бурканчето. Кафе в устата. Много. Захар. Вкусно. Вкусно. Напълно енергия, много енергия. Свето не остана. Агазо малко, бе. Ай. Мога ли го? И така бързото кафе е готово. Стомаха. Може да се измити малко устата. Лепни. Ако след ще бъде много приятно. Не се съмнява. Той играе на телефона. Бързо кафе. Елегант. Секюрити. Какво секюрити искаш? Спри го.